Така, демонстрация. Версия 2, състояща се от комбинация транспортна клетка с стационарна клетка. Демонстрираме как се процедира. Цак. Хоп, и повдигаме клетката. И вече зайка може да влиза тук да се транспортира. После обратно, само цак, откачаме. Хоп. Цак. И вече пак заключен. Цялата клетка започваме отдолу. Малка вратичка с храната и туалетната отдясно. Его и зайка. Хоп. От другия край отиваме, тук има полуетаж и странична врата, която беше преди горна врата, но вече странична врата. По стълбичката отиваме, ела тук, да демонстрираме, камерата да дойде насам. Демонстрираме втория етаж или полуетаж с ясла с едно и достъп към мансардата. Точно така.